Иначе специално за Узбекистан, какви са там в момента пазарните? Узбекистан е изключително интересен пазар. Mm -hmm. Пазарните само... Кои е пазарните? А пазарните е пазар на имоти. Пазар на, на имоти, да. В момента, доколкото ти беше не се... няма кредитиране в момента да. пък за сметка. Нели па е От... на много не, неизгодни не, не нива, наймите са много високи? Очаквах това да ме питаш, но само да видя, нали да, да, това да, да. Е? Значи пазара е, да, много високи лихви са между 20, 19 до 30% са ликвите. От банката, да От банката, да. Не от Хартмани. Не, не, Хартмани. <laughs> да, не да. знам колко е, не съм питал. Да. А, вътрешно хората се финансират помежду си на 12-18, както казах ми по-рано. А, банковия депозит е 25%. Що се финансират на 12-15? Защото се финансират в валута. Спрямо долара, примерно. Депозита, 25% има с депозит в банката в а, обаче в местна валута, нали? както е в Турция. Турция 30% стана. Беше 30, сега не знам колко е. Нали? На места депозита в турски лири. Както виждаме, нали? 30% ги издали за една година инфлацията в, в Турция. Теч, който е работи с други, е назади. Нали Който прави сметка в други валути, пък в местна валута, то пак се дигнаха а... цените. Цените, да. Това Узбекистан в момента е също. Било е още по-висока инфлацията. Според мен е предстои още по -висок... пак да се върнат нивата на високата инфлация. А в, а, в, следващите години може да стане и най-вероятно и банките очакват много висока инфлация да се случи. Имотите спокойно вадиш 10-12% доходност. Дали абсолютно спокойно отиваш, купуваш си, даваш си под Напълно спокойно, няма без никакви кредити, без никакви неща върху общата цялата стоеност на инвестицията. А, това е за ново строителство и имоти. Мога да, мога да купуваш ново строителство, се ги даваш под найем. Търговските помещения са още по-изгодни, както в България, защото строителството, знаеш, както е тук в България, беше 90-те години, то няма нито едно търговско помещение. същия, начин, защото те, ние сме били заедно с тях в соцблока, те излизат от от, от, комунизма. Президента се остава същия 27 години. Преди 2016 година почува, 2017 поема новия президент. И от тогава след една или две години, се отваря изобщо държавата да пътуват узбеките. Престои, ето България, виждам, всеки ден влизат узбекистанци да работят, ще още повече, с всеки ден се засилват. Много е. Аз, аз докато бях там, значи аз бях там примерно 7-8 дена, всеки ден с всички узбекистанци, където съм запознал, ме питаха, а, контакти имаш ли за работа в България. Нали? А, значи някой ги блокирах. Дарах им телефона ми, направо ги блокирах след това. Не спират. Не спират. Не иска да работи в България. Аз му казвам, не работи в България, намери си място тук. Има, ти потенциал и тук да се развиваш. Заплата е ниска в момента там. 300, 350, 400 долара. Иска да дойдат в България да работят. Примерно на 6, 70, 800 долара. Нали, да спестят примерно по 300 долара на месец и да се върна. Нали, 340 долара на месец, нещо, което си представят да направят и да се върнат. Имотите, обаче, се върнат на търговските площи, понеже, както беше и в България, в 90-те години няма търговски площи. Дали до ден днешен виждаме на много места липсват търговски площи. Младост, примерно, панелните блокове, да. от са Виждаме колко е сложност търговски площи до ден днешен. И там е, там е също. Там в момента насякъде всичко е бизнес, всеки гараж. И предстои все повече да става, всеки, всеки един от всяко едно търговско помещение, където изобщо излезе ново, да са, да са нови бизнеси. Защото тя сега се отваря държавата към търговия, изобщо частен сегмент. Пътувания, туризъм, тя е била затворена държава. Няма право дори да, да ходиш на туризъм там. Само там с определени работи, покани, много сложни неща. Сега отиваш, кацаш и обикаляш, нали, правиш каквото си искаш. Така, ние българите, между другото, искам да го кажа за твоите зрители. И ще има, защото много хора, където занимават с различен бизнес, има огромни възможности в Узбекистан. Защо? Защото държавата, ние сме били в соцблока, от хиляда години пишат на кърлица сега сменят с латиница. Много им е лесно да научат български, 90% да знаят руски. Много е лесно да се контактува с тях, много не обичат. Мисулмани са, Хората, много не обичат нас българите. Чували са за България. Познават ванга, всички знаят. <laughs> много лесно мога да се заработи с тия хора. И узбеките ще търсят българи за европейския пазар. И за техните стоки. Българна може да стане посредник на много от узбекистанските стоки и услуги. А Както много турци търсят българи да работят за Европа, но турци пак са тук. На тях не е толкова сложно да отиде до Германия да се направи там инвестиции. Има много турци в Германия и на всякър, нали, в Европа. Въпреки това има много турски фирми, където а, посредника за Европа е българска фирма. Нали, той, той го представля за цяла Европа. Узбеки са още по-далеч от Европа. Те нали, не са толкова близко колкото турците, че а, да работят ай, толкова много сами много повече от тях, много по-голям процент ще търсят българи да работят в Европа. Съответно, на обратно, българска стока, те познават българска стока от преди къде сме работили в социализма заедно. Те, те, са отворени на български стоки да потребяват. Още повече сега са европейски. И съответно те търсят всякаква европейска стока, както беше преди да, в България. Не? Всичко, което е европейско, значи, да, е купувам на тройна цена от България. Дам ти пенър, паста за примерно, така е руската с плат. Сплат, примерно, там е 2 ля и нещо. Тук е 12 ля. Да. Там е 2 и нещо. Лева или е 3 ля. Колгейта е 3 пъти по-скъп там. Да. От сплат. А тук колгейта е 3 пъти по-евтина. Нали? само че когато идва е европейска стока, пак она е руска стока. Mm. <laughs> Про нас е no, no, no. <laughs> съвсем наобратно. Е, те такива аномали. Снимал съм, нали, на... съм гледал най-различни неща там. Е, е такива аномали се получават немско, немско масло, примерно, а е три пъти по-скъпо от тяхното. Тяхното е натурално масло. Чисто масло. Нали? хубаво масло. Те си имат живот, имат производство на чисто масло. Немското масло е три пъти по-скъпо. Е, такива е глупости. No. Са случват в момента. много интересно. От това нещо. Ма има лойка, то нормално, като е затворен пазар нов, винаги е така. Да. Да, от, това нещо европейците ще се възползват. Българите нещо не могат да се възползват. Не, не е много правилно, но който иска да се възползва, се възползва. То е рано или късно пазара убира дупката. Да, да. да. Днес обаче е голяма дупка това нещо. И с, с, с всички стоки, с всякакви видови стоки и услуги, са включително. Просто ги няма. То няма. Ти отиваш, защото няма. Услугата не са предлага. Е, има две фирми в града. Той е 3 милиона, 4 милиона, е само. 4 милиона човека е Ташкент. Столицата. 38 милиона е държавата. Това е огромен пазар, който как, ни... Как отиде? Защото аз Е така хил, просто го реших. Говорих с един узбекистанец тук на нашия обект. В лагера, където правим сградата. Говорих с един узбекистанец. Момчет научил български. Поговорих ми се, пообясни ми малко за какво става Просто разпитах го за емоти. Обясни ми, че строителите дават на изплащане емоти. Мене ми става много интересно да отида да го видя на място и да споговоря с строителите. No. Да, това е другото интересно за емоти, че строители дават на изплащане. Защото лихвата е много голяма и няма, нямаш финансиране от банката и кеша се изчерпва с времето. И а какви сто... са цените на квадрат? Еми, да кажем, 1000 долара. No. И след като и... се построи, по 1500. Да. да, и под 1000 долара. Нали, 7, 800, 900 долара, 1000 долара. Да, този е диапазон. Има 1200, 1300 на места. Миналата година център на Ташкент на 1500 са разпродали една висока хубава сграда. Днес, е на 3000. Въпреки това, че се заслужава и е на 3000. Тази сграда. Кой иска да влезе да разгледа ташкенците, да напише и ще види сградите покрай ташкенците. За какво става въпрос? Mm -hmm. Да. Зад Хилтън. Да ги погледне сградите. В тези сгради са били на 1500 долара. Апартаментите в момента са на 3. Въпреки са на 3, се заслужават. Те тези цени станат 10 000 на квадрат Не. ми се прави спекулации да ги прави. Турците строят и те да. коч, строят други турски холдинги, строят леко по-настрани, продават по хиляда и нещо. След време тия са по 3000, по 4000 сна. В, <съща> в, тия, сгради, където ги строят. Са, ли си, си каква е общото население така по спомена на Узбекистан? Да, 38 милиона. Бая? Да. Супер пазар е. Супер пазар е. Ташкент е най-големия град в Централна Европа. Азия. А, Азия, извиня. да. <съща> да. Там е киргизи, таджики, е, да, да, а, от, от, от Казахстан, има много интересни инвеститори, има, а, има южнокорейски инвеститори, има руски инвеститори, американски инвеститори, араби, а, европейци има, навлизат основни италянци, французи натискат там, нали, правят някакви инвестиции започват да правят. Ста един от турците строят много яко там. Турция пък са влезли в строителния сегмент. Да не казвам, че са го завзели, но са голяма, голяма степен турски фирми. А, става един много интересен пазар, много разнороден такъв. Но от най-различни места, като пристигат инвестиции, нямат някаква голяма обвързаност с някой. Има ли са с Русия много голяма обвързаност? Нали, Русия винаги са от основните играчи на местния пазар. Нали, руските корпорации говорим. Като казваме Русия, корпорациите и руските, колко са руски, е съвсем друг въпрос. Нали? защото нито Газпром, нито Лукол са руски. Руската народна банка нито е руска, нито е народна. Yeah. те че, нали, кой ще контролира Ташкент, не знам, ама нали, и Узбекистан. Ама там ще има много интересни, а, много интересни възможности във времето. Като такъв град център, това е пътя на, пътя на Куприната отдолу, Сам нали, Самарканд, на Търста. те, между другото, комунистите сменят столицата на града. А, там коя година, сега не съм сигурен, но Uh, преди 100 години. А, mm -hmm. uh, няма 100 години, са сменя столицата. Самаркант отдолу, който е на 300 км, втория по големина град, това е столицата на. на нали, това е бивш център на Куприната, пътя на Куприната. Това е град, който е в местност Бактрия. No. На европейски казано, на български Бухара. Мест, един град има, който е третия по големина. Бухара се казва. Бухаро му викат те местните. Бухара на... Българ ти му казвам и европейски. Там разглеждал ли си ги реално? Там не можах да отида. В Самарканд отидах. Самарканд е перфектен град. Перфектен град отново. отново. И са по-ефтини за инвестиции и по-голям туризъм. По-туристически е. Самарканд е много по-чист град. Е... Има такава исторически неща? Пълно. Яко. Направя невероятни, и то невероятни сгради има. Уникални неща. Където не мога да ги видиш. Просто уникално място. Сам Аркант е уникален град. И, а, и е по-чист град. По-град, който... Не знаеш, къде си извън столицата в по-малък град. То е малък-малък, сега не сещам колко беше. Мисля, че 600-700 хиляди човека беше града. Перфектно място за инвестиции. Това място е исторически свързано с България. Това е Регион Бактрия, Бахара, на български. Балх, нали, това е а, една част от Узбекистан, днешния Узбекистан, попада в границите на българска държава, която е Бухара. Б... Или Бактрия. Едната нали. ми фирма така се казва, между другото, от 2015 година yeah. е? Нова Бактрия се казва. Yeah. Така че тази фирма му прави инвестицията. Yeah. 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 След време. Град, в който ние исторически сме свързани с тях. Питах един местен, викам има ли българи в Бухара и каня. няма, викам какви има освен вас узбеките, викат татари, викам добре, благодаря ти <laughs> <laughs> за информацията, на руски малко трудно се разбирам, с тях, ама се разбираме. Викаш повече до руски говор. 90% говорят руски и са учили руски, пишат, говорят всичко перфектно руски. Супер, да? Да. Много е лесно на българин да се оправи там, не ти трябва и руски да знаеш, на български ще се оправиш. Да, както в Русия, отиваш нали, на такива места, да си говориш на там... български.